Добър вечер! Утре денят ще започне със слънчево време, но след обяд ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще превали и прегърми. Минималните температури ще са между 8 и 13 градуса, дневните между 19 и 26. Ще се усеща вятър. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за месеца. И над планините след обяд ще се заоблачи и на много места ще превали. Ще духа силен по високите и откритите части до бурен вятър от запад. Максималната температура на 1200 метра ще е 17, а на 2000 метра около 11 градуса. Слабо затопляне се очаква на Пиренейския полуостров. По-топло от обичайното остава на Апенините и на Балканите. Утре преди обяд над Западните Балкани ще бъде облачно, на места с валежи от дъжд. По-късно през деня и над останалата част от полуострова ще се заоблачи и на много места ще превали и прегърми. Дъждовно ще е в западните райони на Пиренейския полуостров и във Франция. Ще превали и на много места в Централна и в Източна Европа. Предимно слънчево ще бъде времето над Италия. У нас в петък ще бъде доста ветровито. Ще духа умерен в северна и в източна България силен вятър и с него ще нахлува по-студен въздух. Облачността ще е променлива в много райони, намаляваща до слънчево време. Сутринта ще е студено, но през деня ще започне бързо затопляне. През почивните дни ще бъде предимно слънчево и топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!